Здравейте, джумаята на Слънчев Пловдив. В днешното видео сме предвидели да направим едно опътване за всички, които искат да ни намерят на нашата нова локация. Намираме се на Малката главна, на гърба на Малката главна и както видяхте току-що, можете от джумаята директно да тръгнете и по Малката главна. След малко ще ви покажем маршрута и оттам, но можете да тръгнете и леко в ляво, където ще се озовете на първата успоредна пресечка на Малката главна. Казва се улица Скайлер. Тя е изключително популярна в Пловдив. Виждате сградата на банка ДСК, която е много добър ориентир, и тръгвате директно по улица Скайлер надолу. Ние се намираме съвсем близо. Буквално сме на една минута пеша от джумаята и сме на около 3 минути пеша от старото ни място. Тук вече сме си в, така да се каже, наша собствена къщичка, която е изключително комфортна, много удобна и много си я харесваме. Улицата е много спокойна, зелена и е изключително подходяща за езикови курсове. Тук се намира разделението пенсионното на НОИ, намира се община Родопи, наистина много популярна е уличката. Ето това вече е и нашата къщичка. Добре сте дошли на нашия адрес, а той е улица Скайлер номер 8. Не случайно сме си го записали, за да може и да е напълно ясно за всички, които идват при нас. Сега ще ви покажем, и ако тръгнете надолу от нас, пътя, който преди малко казах, че е от Малката главна. Тръгвате надолу по Малката главна, стигате до халите и съответно, ако застанете с гръб към халите, ще видите ето тази пресечка, перпендикулярна на главната. Тръгвате по нея, завивате наляво през магазин Емарт и ние буквално сме залепени до него. Ето пак НОИ, община Родопи. Тръгвате леко нагоре, както казах, сме точно след Емарт. Ето това е вече нашето прекрасно местенце. Добре сте ни дошли. Днес съвсем леко ще загатнем за всички хубави неща, които ви очакват вътре и които вече си направихме. Това е входа. Намираме се и на първи, и на втория етаж на къщичката. От тук се влиза, администрацията е нагоре и тук ви очакваме винаги, когато имате нужда от нас.